бара клип, бра. Задават и газове. То народ се дава газ. Това така България, бачи на знамето горе. А ти ли ми звънеш, Мария? Ние в сега момент сме... Да, бе, ние в момент сме на пиво и сигурно ще ходим сега на кафенци. Ще ти обръв на къде ще те. Защото сме горе долу, съедахме всичко. Добре, добре. Окей, айде. Само измамните ги карат тия коли. Абе? Клипа направи ли го? Почни в момента. Прави, бе. Знаеш, една завърши такова момент. Смела ти и такова да ме снимва и да прати, ама трябва да се връща после в България, ако ще бъде. Ай, то къв се пара този? Организатор някакво. Има и сиви. Може те ще са ни пак, те значи няма. Виж, виж по спонсора ме, нига. Всички иначе стои млада жена.